Здравейте, скъпи мои! Днес съм толкова творчески настроена, че реших да се включа. Свърши нашата диамантена сесия с момичетата от Германия и реших да направя едно включване за метода, който започваме курса на 1 октомври за 369 или нашите желания. Какво още мога да ви кажа за този ум, за нашият ум? Добро утро на всички, които са с мен. Това, което е много важно и съм го кръстила безграничен герой или потенциал. Разберете, че умът е нещо, което ни е дадено и може да го развиваме, може да учиме по-бързо, може да подобрим живота си до безграничния герой, който живее във всеки един от нас. Мозъкът е най-ценният подарък. Той ни позволява да учим, да мислим, да създаваме и дори да изпитваме щастие. Той е ключът, който отваря вратите към нашата чувствителност, към нашата способност да живеем пълноценно, към възможността да осъществяваме трайна близост с други човешки същества. Помага ни да бъдем иновативни, да се развиваме, да постигаме целите си. Но много малко хора се досещат, че чрез полагането на някои методи и техники може наистина да направим така, че да усъвършенстваме това мислене. Ще бъда бърза и кратка, за да можете да разберете, че тая способност за учене се развива. Засилваме, ако имаме сърдечни проблеми, чрез диети, нашето тяло, чрез храната, но същото може да постигнем с мозъка си. По този начин и с целия си живот. За съжаление, нашия свят не предоставя на мозъците ни добра околна среда. И затова, преди да ви кажа нещо за безграничното мислене, ще обърна внимание на тези 4 злодеи, които ни пречат да се развиваме. Първият от тях е дигиталният поток. Безкрайният прилив от информация в един свят, в който има много очакване. Всичко това води до преумора, до безсъние, до тревожност. И потъваме в едно море от информация. Всичките тия стратегии и средства, ние трябва да възвърнем нашата трудоспособност, нашата работоспособност, както сме били преди. А това вече се оказа в този дигитален поток много сложно. Затова трябва да се внимава. Второто е дигиталното разсейване. Вижте, тук има един дигитален допамин, който ни пречи да се фокусираме в вниманието, да задълбочаваме нашето учене. И трябва да ви кажа, че на мен ми прави впечатление колко пъти хората се поглеждат телефона на ден. По някой път ги засичам, дали ще бъде в наш разговор дори, дали ще бъде в метрото. По няколко десетки пъти даже се гледа този телефон. За един ден средно телефона се поглежда около 1000-1500 пъти. Известия от социални мрежи, имейли, напомняния, всичко това могат силно да размият вниманието и да ни отдалечат от истината. Това е много важно. Следващия злодей е дигиталната деменция. Паметта е мускул, който човек е допуснал да закърне, въпреки предимствата, които телефонът ни представя на един джобен суперкомпютър. Представете си го като електрическо колело. Придвижването с него е забавно и лесно, но ви вкарва в голям филм.
Изследвания върху деменцията показват, че колкото по-засилени са уменията ни да учим, колкото повече ментални упражнения правим, толкова по-малък ще е риска от този болест. Нерядко ние сами излагаме паметта си на опасности. И последният враг е дигиталната депресия. Дигитална депресия. Само се помислете за това колко сме самотни, колко сме сами в нашето ежедневие, точно заради този момент. Търсим месенджер, търсим Viber. Живеем, съществуваме и работиме един до друг, рамо до рамо в тихи затворени помещения. Сме свързани с една далечна мрежа. Заобикалящия свят е просто вече далеч от нас. Начина, по който ползваме технологията, ни води до една изолация, да започнем да се сравняваме един с друг, да научим уроците си, но вярваме на изопачени профили, зад които обаче се крие тъга, страх, обида, разочарование, водят ни до чувство на неадекватност. И това натрупващо се влияние на тези 4 злодеи ни отдалечава от радостта, крадени от най-важното, способността ни да се учим, да се развиваме, да развиваме тази умствена яснота и оттам до умствена умора, разсейване, неспособност за лесно учене и нещастие. Макар технологичните способности на нашето време трябва да ни помогнат, те ни навреждат. И начина, по който ги използваме в обществото, може да ни доведе до епидемия от натоварване. Започваме да се разсейваме, зависимости и, за съжаление, ще става още по-лошо. Родени сме в царството на технологията, скъпи мои, няма нищо по-важно за нас от здравето, от доброто състояние на мозъка. Те са тези, които управляват живота ни. И да се радваме на личностно развитие в 21 век. Наистина е важно как да филтрираме тази информация, как да имаме тези умения, които ни водят до усъвършенстване. Ученето, способността да се учим все по-бързо, все по-лесно, правят възможно всички останали. А това значи само едно. Никога не е имало по-подходящо време от сега да започнете да тренирате мозъка си, точно както тренирате тялото си. Аз искам да имам здраво тяло. Затова искам и моят мозък да е гъвкав и здрав. И ето за това аз се занимавам точно с това и помагам на хората. Аз съм един фитнес инструктор, но на мозъка. В книгата си "Отключи енергийния потенциал" съм описала точно механизма, по който работи всичко това. И тази книга до края на месец септември е с промо цена. Затова възползвайте се от тази цена. На всичко отгоре е и с подарък. Тайна. Подаръка е тайна. Запитайте се, кои са тези ограничения в нагласите ни, в мотивацията, в методите. Тоест не става дума за някакъв личен недостатък или провал, сочиш към липса на необходимите умения. И противно на това, на което сме научени, нашите бариери не са завинаги. Не може да ги преодолеем по всяко време. И ще постигнем желанията и целите си, но трябва да ги съобразяваме с нашата мисловна нагласа. Имаме ограничаващи мисли и вярвания. В някои от нас са много закостенели и те трябва да се разбутат. Тяхното разнищване, откриване, изучаване и първата крачка към безграничното мислене трябва да е тук при нас. На някои деца казват: ти можеш да направиш всичко, което поискаш. Ти си уникален, ти си гений. На други казват: няма да се справиш. Винаги. Никога не си успявал да се справиш. И ето това, тази родителска представа трябва да се изчисти от всеки от нас. И има някои, които и 50 години не могат да се отърват от всичките тези погрешни убеждения. Още една тайна на безграничното мислене е мотивацията. Тук има 3 ключови момента,
които водят към успех. Първо е вашето намерение. Означение е причината, която ви тласка да направите нещо. Например, аз искам да остарея здрава и затова тренирам почти всеки ден. Тренирам, ходя пеша. Намерението моето да съм здрава измества дискомфорта. Друго нещо е това, че аз искам да правя това, което ме води към щастието. Психологията на човешкото представяне е основополагаща за осъществяване на намеренията. Знаете, здравословна храна. Вчера ви направих демонстрация за ги, което много ме вдъхнови. Другото умение, комуникацията, изграждането на тези уникални отношения с околните. И последно, задачите трябва да се изпълняват с малки и прости крачки, с бавни темпове, за да забележите тези малки победи. И сега в нашия курс 369 от 1 октомври аз ще ви направя програмата, че да може да се фокусирате върху тези малки победи, върху тези малки стъпчици в началото. Ето, казвам, може да направите днес една лицева опора. Днес може да направите с мен едно дихателно упражнение. Но всичко трябва да тръгне с малки крачки. Как изобщо мога да си представя да се справя толкова добре, колкото другите? Моя мозък не работи. Аз нямам това самочувствие. Ма как така ще се сравнявам с тях? Оценките никога не отговаряха на старанието ми. Но бях много упорита. Много упорита. И сега си спомням в училище как всички ми казаха, че съм доста особена. Но в книгата "Отключи енергийния си потенциал" аз съм описала този случай. Случай, в който аз открих, че има нещо на 6 годишна възраст. Аз започнах да работя с това нещо. И като че ли от този ден нататък мисленето ми се промени. Мисленето ми се промени и започнах по друг начин да приемам около мен събитията. Не малко, не рядко съм чувала: "Ти си много особена", или по думите на майка ми: "Всички са наопаки и ценка на търсене". Също го помня. Здравейте, здравейте на всички. Така че тези неща са много важни да се изчистят. Учетата ми се разхождат, понеже съм навън. Избрах си малко по-спокойно място. Джаки! Малко по-спокойно място, за да мога да не бъда на ветровитото. Математиката ми се отдаваше най-много и езиците. Тогава научих и немски, английски в гимназия и така нататък. Четене, музика. Мечтата ми е да се науча да свиря на китара. И по-нататъка нещата се развиват все по-нагоре и по-нагоре, и това много ме впечатли. Но кое е по-важното? Кое е по-важното? По-важното е, че този курс, с който започваме от 1 октомври, ще бъде под моето наблюдение. Тоест аз ще оформям вашите потвърждения и желания, как ще работите по-нататък. Ще имаме среща в Zoom всяка сряда от 8 часа вечерта, за да може да задавате своите въпроси и колективно. Значи ще имаме и колектив, и коректив. Ще правя така, че да продължава тази мотивация, защото първите дни много хора са наистина: "Да, сега ще пише 369, после ще се старая да не пропускам", но с течение на времето някак си първата седмица, от 7-я ден до 12-я ден има един критичен период, в който аз ще ви поддържам, в който аз ще ви помагам. И този успех, който вие ще постигнете за 33 дни, ще бъде наистина нещо, което ще ви впечатли и вие ще продължите да го правите. Благодаря ви много за вниманието. Очаквам да ми пишете на месенджер и да ви кажа, бройките са ограничени. Защо? Защото
аз ще обърна на всеки внимание индивидуално и няма да имам възможност повече от това, което до сега съм работила, вече трета година работя с групи, няма да бъда в полза за това. Бройките са ограничени в курса. Обичам ви, прегръщам ви, желая ви прекрасен ден. Ако имате въпроси, пишете ги в коментари. Чао! Чао! Обичам ви!